Айде, защото автобуса нагоре на 30 минути. Автобуса нагоре трябва да го плащаме. Първи дувал. Нека проверим сега как се стига по-бързо до Витоша. Как се стига? Малко скромно състезание с автобус. Или с лифт. Ако работи лифта, разбира се, не сме сигурни. Надявам се. Ако не работи, ще трябва да ходиш доста бързо нагоре. Добре, ами всъщност да, тук сме се събрали с кандидати за кметове, за общински съветници. Да ви чуем, да ви видим, да си направим това малко състезание, както Васил каза. Кой ще стигне по-бързо от Алеко до хижа Алеко. Някои ентусиасти ще продължат после и до Черни връх. Не всички сме облечени подходящо за това, но най-важното е да видим всъщност как е осигурен достъпа до планината Витоша и колко време ще ни отнеме. Ще има и таймер дори, който ще засече колко време ще ни отнеме да стигнем от тук до хижата. Каза ти с кой автобус ще пътуваш? 66. Аз съм с метра, автобус и накрая лифта, отново казах. И много ходене, ако работи. Така че следете, ще има много сторита във Фейсбук, ще има информация кой докъде е стигнал и как се движи, за да видим как всъщност как е уреден достъпът до Витоша. Как е уреден достъпът до Витоша и кой ще бъде победител в този сблъсък и двубой. Айде, колеги! Да тръгваме! Айде! Чакай да изключа микрофона тук. Чао. Айде, защото тук има... Колко е часа? Имаме маршрут и отиваме към втората линия, посока Сердика. Сме ги правили, за да може нашето метро да има най-модерното и красиво визуално информиране със сигурност на Балканите. Влака дойде. Важното е, че сме с карта. Тези прекрасни карти, разработени от Георгин Борисов, който... Къде е авторът? Абракадабра. Тя искам да покажа 13-11 минути, че трябва да чакаме сега. Това е от нещата, където ти нямаш никакъв индивидуален принос. Ти си продукт на обстоятелствата. Да. Кога идва метрото, как ще се засече с автобуса, дали автобуса няма да се счупи, дали ще има място за всички. Планът е, и искам на микрофона добре да се чуе, планът е да ги разбием кметовете. Общинските съветници са по-важни. Така е. Отиваме на Сердика. Там правим 18-минутния преход между едната и другата метростанция на Сердика. По всичките тунели и неща. След което се качваме на линия 1 или 4 до метростанция Геми Димитров. Там ще чакаме 123, ако дойде. Айде, общински! Дай. Айде, идемо! Сме за една спирка. Това също от нас е изработено, държа да кажа. Прекрасни са. Хора, които се занимават професионално с оценка на транспортен дизайн, дадоха оценка на стандарта, който ние направихме за София. Казаха, че това е 4,5 от 5 звезди. Много добър. Първа стъпка от нашето пътешествие с метрото и после хващаме автобус 66. Айде, идемо! Линия връзка към линия 1 и 4. Айде. Това е най-бавното състезание, което съм виждал в живота си. Ами айде, малко да забързаме. Надявам се много да има. Да, ама къде са другите? Само не създавайте паника. Не, гледай сега, аз мисля... 3 минути. 3. Като не си здрав. Това е една от основните ми точки е здраве. Аз това го казвам. Ама не здраве от гледна точка на здравеопазване само, а от гледна точка на здравословен начин на живот, което е
как да имаме зелените пространства, връзката с планината, алтернативния транспорт, за да успеем да го реализираме. Аз ако не спортувам, се чувствам силно болен. Два пъти седмично тенис, футбол от време на време, разходка. Кой има карта, кой няма карта. Така, колко билетчета ни трябват на нас? Здравейте! 30 билетчета. 30 ли? Да. Да си имаме. Аз само с метрото си пътувам, човек, и там с телефона. Мерси, приятен ден! Трябва да се различни. Имаме 10 минути до 123, следващия са 40. Значи, честно казано, ще ключове да го хванем и трябва да тичаме. Защото все пак не забравяме, че това е състезание. Това дали се случи наистина? Току-що сбърках метростанциите. Излизаме и после веднага наляво, нататък. Чакайте! О, какво става, момче? Много ми е драго. Как си? Трябва да го решим, човек. Както казахме, вода вече е съвсем така, нали? Там е чешмичката, има паметна плоча от страни. Да. Добър ден. Тук имаше джоб. Съответно имаше буквално 3 плочки тротуар, на които всички хора, които чакат на тази спирка да чакат, и на всичко отгоре нямаше навес. И след като внесох доклад в Общинския съвет и 3 годишна битка водихме, за да може тук най-сетне да бъде поставен навес, така че на една от най-натоварените спирки на градския транспорт хората да чакат под навес, а не да са на всякакви атмосферни влияния подложени. Айде, бъдете готови, защото тук ще имаме битка за качване. Престъпление. Загреб на 800 метра надморска височина правят състезания от Световната купа. Нищо. В Драгалевския лифт ти имаше друг проблем. Ти нямаш долу инфраструктура, която да поеме каквото и да било. Нямаш удобен довеждащ транспорт. Както има закон за устройство на Столична община, така в принцип може да има и закон за Витоша. Трябва да го напише. С малко повече работа, с закони, с постановление, но пътят се намира. Дори ако трябва, както говорим в момента. Политическа воля и икономическа логика. Това са двете съставни части на решенията. Почти винаги липсват и двете. И затова и решенията са толкова криви. Зад нас пък е изоставеното трамвайно трасе до Дървеница. Трамвай, който е изключително важен за София, защото ще осигури бърза и удобна връзка с градски транспорт на големите квартали около булевард Климент Охридски, Студентски град и вузовете, които се намират наоколо. Това е един проект, за който Спаси София от много години се бори да се случи. Даже бих казал, че момента, в който от ГЕРБ се отказаха от този проект през 2014 година, беше причината, поради която ние се събрахме и казахме, не може повече така, трябва да правим Спаси София, защото ще ни съсипат града. Така че аз съм си поставил като лична моя кауза, жив или умрял, колкото и време и усилия да ми отнеме, тук отново ще има трамвай по Климент Охридски и към Дървеница. Кръстовището на Климент Охридски 8 декември. 8 декември трябва да го споменем не за друго, защото вече няколко години поред едното платно е напълно затворено заради абсолютно безобразен незаконен строеж на фирми близки до един бивш общински съветник, известен като Орлето, с което и достъпът до квартал Студентски град е силно затруднен, а Столична община очевидно не знае какво да направи, за да може просто да се зарие тази дупка, булеварда да се отвори и движението да бъде възстановено. Тук нямаше абсолютно нищо, освен поляни, и лифта изглеждаше буквално, че е в средата на нищото. Само че сега лифта минава през кола на някакви хора. Защо държах да сме с лифта, а не с автобусен хан? Сега се чудя, честно казвам. Абе, имаме ли идея как върват останалите?
Ей, тук може да снимате вече разходки. Паркинги и гаражи. 50 лева на кола на ден. Точно разграфени места. Брояч долу с камери. В момента, който свърши, пада бариерата и приключва. Приятен ден! Приятно довиждане! И мисля, че ги изпреварихме колегите. Имам едно такова чувство. С автобуса беше доста комфортно. В началото климатика не работеше много добре, но от втората половина вече всичко беше прекрасно. И ето ни тук в планината, готови за разходка до Черни връх и да си спечелим състезанието. Имахме изключително добър разговор с Георги Илиев. Решихме редица градоустройствени проблеми. Настроението е добро. Победа! Но сега на леко трябва да ги чакаме, колегите. Ще трябва да ги чакаме, да. О, ще има да си чакаме. Там мога да потренираме малко, докато Клекове. чакаме, да. Айде сега да видим. Надявам се, че ще хванем кабинката. Добре, как се движим ние с времето? 40 минути до сега. Тук абсолютно бяха само поляни, нямаше една сграда. Мерси много. Айде да ходим. Здравейте, благодаря. Ами движение, Карина. Аз не мисля, че има друга европейска столица, която да е толкова късо разстоянието от летището до върха на планината и да можеш за толкова кратко време след края на работния ден да се качиш и да покараш ски. И по средата спа. Да, минералните извори и те нещата някакси стават от само себе. Това, което можем със сигурност да кажем в момента е, че е много жалко, че Симеонския лифт е единствения работещ лифт до Витоша и че това богатство, което имаме като планина, по никакъв начин не се е възползвано от него. Даже 2019 в предизборната си програма Йорданка Фандъкова беше написала доста смело: с или без участието на собственика, ние ще сменим и ще възстановим Княжевския лифт до 2021 година. И вече сме 20... само едно от неизпълнените обещания. Това е само едно, вече сме 23-та година. Абсолютно нищо не е направено за възстановяването на лифтовете. Чакайте да помахаме на хората в спалнята им. Луда работа. И сега минаваме точно над кабелите, които огънаха кабинката. Надявам се, че са ги свалили. Да, окей. И май стигнахме първи. Чакай да го видим господин Бонев. Къде е? Да. Не дига? Може би Катерина 4 крака. Не мога да се... Ало! Дойде с лифна. Къде си? Ей, това е, значи 2 стълба на късо сте. 11:53. Документиран. Еми 10 минути, 11 минути седа и гледам кабинков лифт, хижа Алеко Симеоново, изход, вход. Абе, бая народ сме. Дори този автобус частен превоз не успя да ни побере, трябваше с 66 да се качим. Айде, чакаме ви, машинки. Айде. Не било по план да ни бият, но... Колега! Ела тук. Не. Ела. Само да кажа. Долу допуснахме груба грешка ние.
че ни дадохте малко аванс. 15 минути седяхме, да не може всеки да си купи карта, преди да почнем да се качваме. Ние по-бързо се организирахме. Айде, победители си! Айде, ела сега тук да... Айде. Не, я махни си. Сега, ако паднем, ще бъде наистина забавно. Ела тук, айде. Сме победители. Сме победители. И защото отидохме с метро до седи, трябва да да отидем. Колко минути? Приятната изненада беше, че всъщност нямаше нужда да купуваме никакви карти, тъй като си има... билетчето от метрото? Не, електронен четец има в автобуса, т.е. ти можеш да си платиш с... При нас имаше също бая подаване на банкови карти, я плати тук, плати там, така че супер се получи. Така че стана супер. Сега е време за поп и бира. Това, което обаче се вижда е, че има изключително голяма нужда да не бъде само Симеоновския лифт и да се увеличи автобусният транспорт. Днес е поносимо от към коли, но тук много от дните, особено зимата, е непроходимо и това е едно от нещата, които трябва да се регулират. Колко коли имат достъп, какво струва това удоволствие, да са разграфени местата, да е по-удобен, по-начесто градският транспорт, да е пригоден за всички тези, които се качват с екипировка от сноуборди до колелета и да бъде помислено за тези хора. И естествено да се работи за развитие на лифтовата инфраструктура, защото ако трябваше да се качваме с Драгалевския и Княжевския, тогава ще да ни отнеме малко повече време. Няколко дни. Айде, Боби, беше жестоко. Ние отиваме към Черни връх. А ние сядаме на хижата да хапнем и да... Айде. Вие тръгвате към Алек? Да, към Черни връх, да. Айде. Гласувай с номер 85.